Днес е петък, сутрин, 9:30 часа. А как ще хапнеш с баница? Това е сутрешното. Баницата е вече нещо повече, защото те са хапвайки се. На 81-я влог баница с сирене ще има тук, когато има чинията са много хубава идея. А как ще готви със сигурност? Повече ще има тук, но повече ще имат и сега ще пробвам. Баницата, иначе те има тук, аз просто баницата, иначе ще имат. Иначе баницата вече е готова. 82-я влог и ще ви очакваме ви. Ако хапвате баницата, ще имат и ще ви очакваме ви.